И тръгна подире му множество народ, и той ги всички изцери и запрети им да разгласяват за него, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Ето моя пророк, когото избрах, моя възлюбен, към когото благоволи душата ми. Ще положа духа си върху него и на народите ще възвести съд. Няма да се кара, нито ще вика, и никой няма да чуе гласа му по кръстопътищата. Преломена тръст няма да дочупи и тлеещ лен няма да угаси, докле не изведе съда към победа. И народите ще се уповават на неговото име. Тогава доведоха при него едного от бяс хванат, който беше сляп и ням, и го изцери, тъй че сляпонемият прогледа и проговори. И целият народ се чудеше и думаше: да не би този да е Христос, синът Давидов. А фарисеите, като чуха това, рекоха: той не изгонва бесовете, освен чрез Веелзевула, бесовския княз. Но Исус, като знаеше техните помисли, рече им: всяко царство, разделено на части една против друга, запустява. И всеки град или дом, разделен на части една против друга, няма да устои. И ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделил сам против себе си. Тогава как ще устои царството му? И ако аз изгонвам бесовете чрез Веелзевула, синовете ви чрез кого ги изгонват? Затова те ще ви бъдат съдии. Аз изгонвам бесовете с Божий дух. То значи, дошло е до вас Царството Божие.